То малко месо на лайка. Това кой? Самоед някой. Аз не бях виждал такова куче. Грух. Чакай, трябва да... Ами тия кучета, какви са такива тук? За пушками... Още малко. Те пазят мястото ли? Какво правят? Ще не пазят, бе? Те са тук на толкова миши, ама той нито герани, нито нищо. Ето Джозеф освобождават звяра. Ще пак ли снимаше? С тия снимки. Операторе! После да не го пречеш, искам авторски права. Мога да осъжа накрая. Не си го ресал скоро. Няма, той е модел на скъпа. Спасибо. Да, Джозеф както ме разправя. Той ще се притеснява ли от мене сега? Няма, той не се притеснява, той не знае пресни. Може ли да го типна? Може ли? Пурко! Някой път и някаква. Оплаши се. Добре дошли в страната на Малборо. Пурко. Така се живеят глиганите в Ракитница. Пурко. Цигара искаш ли?